Да, това е оправеното ми бюро. Много е хубаво. Да. Днес ще отваряме кутия на Хари Потър, но преди да я отворим, искам да ви се похваля. Гардероба ми е много оправен. Само вижте. Тук имам раници. Много раници. Погледнете. И това е в темата на видеото, защото естествено, когато отвориш гардероба и бам! Хари Потър на първо място. Вау! И ето това е видеото, което сега гледате. Да. Още нещо за тази кутия. Вътре има неща, които аз сама съм ги направила. Тази седмица някога. Здравейте, пилета. Ето така изглежда. Не мога повече да я вдигна, защото нещата вътре може да се разсипят. Да, има неща, които има течности вътре в тази кутия. Ще видите. Така, отварям кутията и вътре виждате това. Малко зловещо. Започваме с горките моливи, които страдаха, за да ги направя в нещо на Хари Потър. Тази кутия я оставяме тук. Те са към 7. Това е пръчка. Първата пръчка. Това е метла. Хари Потър, която най-хубавото нещо, което съм правила някога. Тук има две еднакви на вид пръчки. Да. И това е от хартия. Това е третата пръчка. Тази я направих вчера. И това дори не знам какво е. И пръчка не е. Да. Следващото нещо от кутията е това. Не знам дали съм го написала правилно. Проверете. Да. Това са бомбони. Искам да видите колко добре съм ги направила. Истински Хари Потър бомбони. Вижте. Вижте просто колко са добри. Да. И са тук като бомбони. Искам да кажа нещо болезнено. Тези две неща се развалиха току-що. Това се беше залепило ето така. И в момента, който реших да го отлепя. Да. А това се вижда от какво е. Това е едни от хвърчащите листа на Хари Потър. Това се правете, че не го виждате. Да. И това е от фара. За мъгане. Като вас. Може. Това също е от фара. За късмет. Нищо, че не прилича като истинска от фара за късмет, която Хари пи. Тегна нещо. Това яйце изглежда добре. Наистина. Наистина. Това са жабешки крака. Просто жабешки крака. Вижте. Вау. Жабешки крака. Кой обича? Речник с две маги, които просто са така. Искам да видите това. Просто забележете го. Колко е голямо. Ето вижте, с тези двете са в еднаква кутийка и останаха още 3, всичките черни неща. Да видим кое.
Избирам си най-малкото. Това е кружка, която отцветих. Пише Хари Потър на нея. Това е. Това не знам дали ще можете да го разчетете на телефона. Това не го гледайте. Това. Изтрил се от вчера. Това. Но ще можете да го прочетете. Да. Та остана последното. Дневникът на Том Ридъл. Така. Искам просто да му се насладите. Дневникът на Том Ридъл. Да. И пуснете на пауза, ако искате да го прочетете това. Тук няма нищо. Просто дневника на Том Ридъл. Сега просто ще сложа нещата обратно в кутията, защото сега не ми трябват. Вчера си оправях стаята. Не искам отново да е разхвърляно, просто това е. Да. Да. Те ви казват чао. И аз също, така че чао!